Здравейте и добре дошли отново. Важно е да говорим за икономическата обстановка на пазара. Някои хора дори биха го нарекли спешно. Също така днес ще говорим за някои от акциите, които смятам, че са подходящи за закупуване през следващите месеци на пазара с поглед бъдещето. Говорим за 2, 3, 5, 10 години напред. И като за финал искам да говорим относно целта, която гоним тук. Запомнете, тук не говорим за политика. Кой политик е прав и кой не, нито за това дали войните са нещо хубаво или лошо. Както казах и преди, пазарът не се интересува от нашите емоции. Всичко, което обсъждаме, е мнението ми на база анализи и как да навигираме в пазара, така че да сме по-напред в бъдеще, независимо от това какво ни е поднесъл живота днес. Към днешна дата всички сме наясно с конфликта между САЩ и Иран. Когато щатите започнаха да удрят държавни, военни и стратегически цели в Иран, реакцията на пазара бе червена до днес включително. Отново паника. Също като през 2022, когато Русия нападна Украйна. Разбира се, пазарът не спада равномерно, технологичният сектор спада по-силно от по-голямата част на пазара. Да погледнем Nvidia и AMD. И двете фирми показаха ясно добри резултати. Естествено, голямото количество несигурност на пазара не позволи на цената да скочи. Дори спадна. Имайте на предвид, че рязкото покачване на цената също пречи на цената да продължи да расте бързо в несигурна ситуация. Пазарът към днешна дата се ръководи от страх, а не от представянето на фирмите. На своя ред петролът скочи и очаквам също както събитията около 2022 да е временно. Ако искате да закупувате акции на газ и петрол, но аз не бих ги доближил. Нека не забравяме, че тогава, не след дълго, когато цената се вдигна, много хора изгоряха, когато цената реши да се нормализира. Тези инвеститори, които излязат от пазара с надеждата да изчакат да ударим дъното, рискуват да пропуснат отскока обратно, а именно когато цената се нормализира и тръгне нагоре. Когато това се случи, естествено има вероятност те да казват: ще изчакам да падне отново. През това време цената може да се качи отново и отново. Виждали сме да се случва толкова много пъти. Има проучване, което гласи, че ако изпуснете 10 най-добри дни през период от 30 години, намалявате възвръщаемостта си с 10%. Това означава да не сте на пазара, когато цената се качи в тези 10 дни. С други думи, ако изнесете парите си от пазара, надявайки се да предотвратите загубата, мислейки, че ще влезете когато се удари дъното и го изпуснете, което статистически е по-вероятно да се случи, отколкото да успеете, ще си намалите печалбите на половина през следващите 30 години. Аз възнамерявам да се придържам към основите. Ако намирам логика в цената днес, спрямо прогнозите в бъдеще, ще купувам. Ако не, поглеждам към следващата фирма. Винаги има какво да се закупува. Също така помня, че в началото на годината ви споменах, че пазара най-вероятно ще спада до лятото. Към момента изглежда съм бил прав. Въпреки всичко смятам, че ще затворим годината на плюс. Напълно е възможно да съм в грешка, но така или иначе драмите, които се случват, ще продължат да разтърсват пазара в идните месеци. Да преминем към някои от фирмите, които харесвам с поглед към бъдещето. Cake е първата фирма, за която ще говорим. Първо, във волатилен пазар този тип компании са по-стабилни, стига да имат възможност да оперират, а не както по време на COVID бяха затворени. Освен стабилност, дават и дивиденд. А както вече споменах, Cake обявиха първото увеличение, което правят на дивидента си. Говорихме ви тях 2 видеа назад. Ако искате да разберете какво се случва с компанията, може да проверите видеото. Актуално е. Единствената причина да не си закупувате Cake е ако позицията е твърде голяма. Или закупувате някои акции с цел растеж. Втората фирма, за която ще говорим, е Nike. Също като Cake, показват добри резултати, започнаха да се движат в правилната посока под ръководството на Елиот Хил. Отново фирма, която изплаща дивиденти и ще носи добра възвръщаемост в дългосрочен план. Футбол също сме говорили с тях в предно видео. В момента цената пада. Ако искат да направят фирмата безплатна, пак би взел някой друг дял. Знам, че партньорството им с Disney се очаква да донесе успех и на двете фирми. Естествено, може да не съм прав,
Може нещо непредвидено да се случи и фирмата да фалира, но към момента изглежда, че Fubo е в много добра позиция, а цената е изключително ниска. Мета. Не смятам, че фирмата е подходяща за купуване в краткосрочен план, тъй като изглежда, че ще имат сериозен проблем с харчовете. Те инвестират агресивно в бъдещето си и съм на мнение, че Марк Закърбърг ще успее да пробие с развитието на фирмата. Освен това, Мета и Instagram се превръщат в едни от най-добрите платформи, ако искате да си направите реклама на бизнеса. Това има много сериозна имплементация в бъдеще. Към момента не ми е номер едно избор, но харесвам фирмата. Ако искате да закупувате, няма да сбъркате с поглед примерно 5 или 10 години напред. AMD. Рекордни резултати, а цената пада. В предното видео говорихме точно за тях и сделката им с Мета. Ако това не ви е убедило, че е добра инвестиция, не знам какво би го направил. Знам, че в близките 2 години AMD изглежда ще има експлозивен растеж, може би 3. След това не знам, предполагам ще последват стъпките на Nvidia, няколко години експлозивен растеж, след това период на застой и отново. Amazon, фирма, която има изключително много голяма диверсификация от източници на доходи. Тази фирма с поглед 10 години напред, не виждам как може да се представи зле, може би ще е най-добрата фирма, която имаме в портфолиото си. Най-сигурна, най-гарантирана печалба. Фирмата винаги е била подходяща за купуване, независимо от пазара. Естествено, казвам подходяща, ако сте дългосрочен инвеститор. За трейдери не мога да дам съвет. Palantir, цената около $140 е подходяща, в момента може би е малко над. Отново не очаквам до края на годината да се надигне повече от $200. През следващите 2 години може би до $230. Възможно е да се качи повече, но това не би било логично на този етап. Естествено, в дългосрочен план, далечното бъдеще, примерно 10 години, цената може да бъде изключително висока. Фирмата има огромен потенциал. Ако нямате позиция, може би ще е добре да започнете да изграждате скоро. Tesla. Това е фирма, която изключително много харесвам. И ако сте започнали да изграждате позиции сега, ще поженете резултати може би след 5-7 години. А именно в момента, в който пуснат роботите Optimus на пазара. Очаквам точно в него период цената да започне да расте. Знаем, че Tesla няма да се стремят в следващите няколко тримесечия да показват впечатляващи резултати с цел да се фокусират над роботите и да наливат пари към SpaceX. Фирмата няма да е на загуба, напротив, ще продължава да са си печеливши, но няма да показват добри резултати и според мен цената най-вероятно ще падне. За мен бъдещето на фирмата изглежда добре, а следващите 5 години са на възможност да бъдат закупувани дялове плавно. Honest. Това е марка за потребителски стоки, фокусирана върху създаването на безопасни, екологични и етични продукти за бебета, лична хигиена и дома. The Honest Company е в процес на стратегическа трансформация, при който умишлено намалява общите приходи с 12% за четвъртото тримесечие на 2025, за да подобри рентабилността чрез оптимизация. Въпреки свиването, органичните приходи са спаднали с над 5% за 2025 година, подкрепени от силното представяне на бебешките кърпички и личната хигиена. Да, не е много иновативен продукт, но изглежда имаме необходимост от него. Компанията поддържа финансова стабилност с близо до $90 милиона в брой и нулеви дългове. Salesforce, CRM. Смятам това да е последната фирма, за която ще говорим днес. Тази фирма изглежда има страхотно бъдеще. Дори увеличиха дивидендите с 5,8%. Това обикновено е сигнал за увереността на фирмата да се справя в бъдещите периоди. Те имат бизнес, който трудно би бил изместен от пазара. Ако трябва да избера едно място, където бих трябвало да сложа парите си за следващите 2 години, защото има малко наличен капитал за инвестиране или друга причина, въпреки че имаме не една добра опция пред нас, аз бих избрал AMD. Фирмата изглежда ще расте стабилно следващите 2-3 години. Целта им изглежда е да увеличат цената на дяловете си близо тройно. Моите очи Лисасу е напълно способна да постигне тази цел. Естествено има риск нещо да се обърка.
Затова има повече от едно място, където можем да инвестираме. Ако искате нещо много по-сигурно, за дългосрочен период, там без никакво колебание бих сложил Amazon. Но поговорим и каква е целта ни. Защо искаме да инвестираме? Причината може да е различна за всеки. Искате да съберете пари за ново жилище, да се пенсионирате от дивиденти или дори да съберете някакъв капитал, за да стартирате бизнес. Важното е да имате някаква цел, за да може да се справите в този живот. Нека погледнем едно бъдеще, в което сте успели да изградите едно стабилно портфолио. Достатъчно голямо, за да се пенсионирате. Няма ли да е страхотно да сте осигурили на децата си образование, да може да се грижите за близките си и да знаете, че времето, с което разполагате, е ваше. Естествено, това няма как да бъде постигнато за 1, 2 или 5 години. Освен ако не разполагате с сериозен капитал, но тогава вие ще сте най-вероятно в позиция, в която няма да се борите за такова портфолио, а може и дори нещо по-голямо. Искам да бъдете мотивирани, искам да бъдете целеустремени, не искам да се оставяте пазарът да ви събори. Естествено, бих искал да чуя и вашата причина да инвестирате, защо сте започнали да изграждате портфолиото си. Може да ми оставите коментар, ако желаете. Аз ще направя всичко възможно, за да ви отговоря. Напомням, че не съм лицензиран финансов съветник. Не карам никого да инвестира. Споделям мнението си за това, което виждам на пазар дългосрочно. С надеждата това да ви помогне, ако е възможно. Ако все още нямате брокер и се чудите откъде да започнете, една платформа, която аз лично харесвам, е eToro. Харесвам, защото предлагат много безплатни учебни материали, които помагат на начинаещите да се ориентират по-лесно. Разполагат и с тестови акаунт, с виртуални пари, чрез които може да придобиете представа как работи пазарът, без да рискувате реалните си средства. Това е особено полезно за хора, които те първо започват. Поддръжката им отговаря бързо и до момента много хора са останали доволни от това. Регистрацията е напълно безплатна и ако решите да се включите чрез линка в описанието, аз ще подкрепи канала, без да ви струва нищо допълнително. Благодаря на всеки, който го направи. И не забравяйте, че инвестирането на фондовите пазари крие своите рискове, може да загубите базовия си капитал. Предишното представяне не е гаранция за бъдещото представяне. Ако видеото ви е харесало, моля подкрепете ме с един лайк. Ако имате обратна връзка, оставете коментар. А какво ще направя аз ли? Аз ще работя за следващото видео. До скоро!